Колко е средната цена на квадратен метър при старото строителство? В момента се продават на минимум 80 000 евро. 1400 евро на квадрат. Ако излезе нещо в тези квартали на 1000-1100, става война. Търсенето за покупка наистина е 3 пъти повече, отколкото предлагането, и когато излезе имот за продажба, наистина става нещо страшно. Продаваме имоти за часове. Имаше един апартамент, който излезе, тотал щета, двустаен апартамент, панелно строителство, и го продадохме за 70 000 евро. Наема му, ако е в прилично състояние за ползване. Давали сме за 1200. Панел за 1200 лева в Русе. Намаляваме, а в същото време има недостиг на предлагане и има голямо търсене. Как за себе си мога да го обясните това? Какви са най-често срещаните проблеми за купувачите? Днес отново отваряме темата с инвестициите. И да, София не е България. До момента сме разгледали какво се случва в Варна, какво се случва в Пловдив, в същото време и в Велико Търново. Днес обръщаме погледа към Русе. Обаче, преди да обърнем внимание на колегите, които са ми на гости, искам да ви поканя, така и така говорим за инвестиции, в Маркетинг сайт 360 на 31 януари събота. Заповядайте, до края на септември билетите са на половин цена. Очакване е едно уникално събитие, в което ще говорим за имоти, криптовалути, акции, облигации, да, и криптовалути. Добре дошли, може да се представите на аудиторията ми. Добре заварили. Благодарим за поканата. За мен е удоволствие. Радвам се, че препознавате поканата да поговорим и за другите градове, какво се случва, защото понякога зрителите на подкаста казват: абе, София. То не е само София и хората наистина са прави. Аз затова всеки път в такъв епизод отправям покана и към други колеги от други градове, които смятат, че искат да споделят за града и не се притесняват толкова много от камера и така нататък, защото в крайна сметка това е един разговор, просто който се записва. Може да се представите агенция, от коя? Ние сме Михайла Николай от град Русе, агенция Remax River Estate. Страхотно. Кажете ми, кое движи Русе? Защото сега, като казвам кое движи Русе, София, според много хора, се движи от компютърните специалисти, хората, които са в тая сфера и така нататък, те са високо заплатени. Какви са професиите, които получават най-много пари в Русе? Те ли са двигател? Коя е причината младите хора да остават в града? Това, което аз забелязвам, е, че поне в нашия сектор е така, доста хора идват от селата около града. Индустриалната зона доста се развива. В момента откриват един завод, още един. Това са около 2000 работни места. Заплащането не е малко, има превоз от селата, понеже липса качествена работна ръка. Това като навсякъде. А за какви са дейностите на тия заводи? Производство предимно, като примерно, не знам, мога да я цитирам конкретни заводи. Има един завод Vita Automotive. Да. Ние за последните 2 години оттам имаме над 20 клиента. 20 клиента, като средната заплата, не знам дали пак хубаво да казвам, но е над 2000 лева. Средна чиста нетна заплата говорим след това. Ако някой от този завод гледа епизода, може да прати някой лев за реклама в крайна сметка. Да. Вече в района се знае колко пари се взимат средно и че има много работни места. В кръга на шегата. Не го казвам това нещо. Те не са платили. Просто за мен е много важно, когато говорим за едно населено място, каква е причината хората да искат да остават там. Защото купувачите не са хора, които са над 50 години. Хората над 50 години обикновено са си уредили къде ще живеят и така нататък. Обаче хората, които са под 50 години, сега има някакви частни случаи, в които някой над 50 години също има нужда от жилище. Обаче хората, примерно 20, 25, 30, 35, този е възрастов диапазон, те се ориентират към покупка на жилища.
в крайна сметка, ако няма купувачи, няма значение колко продавачи има. И от тук вече ще прелем пък и в темата за съотношението за строителството, старо, ново и така нататък. Обаче първо искам така да минем важните неща, които са за града, именно кое кара младите хора да остават. Каква е ситуацията в града, има ли нощен живот, има ли проблеми с паркирането, как е с детските градини и училищата. В смисъл, тия неща, ако можем да ги разкажете, да може да опипаме града като усещане. Аз никога не съм ходил в Русе. Обаче, ако отида, никой няма да разбере, че не съм местен, ще си говоря на меко на спокойствие. Сега, аз бих добавила също така, че последните ни сделки предимно са от по-малките градове извън региона нашия. А именно Силистра, Тутракан, Две могили. Хората предпочитат наистина да се развиват и да инвестират в нашия град. Казват, че има по-добра инфраструктура, образованието също е една идея на по-високо ниво, което мисля, че е нормално предвид. И точно така. Това пък подпомага на самите и русенци също да се увеличаваме по брой по население и в училища, и в детски градини. Удобно е за младите семейства наистина. Възрастовата граница за покупка на младо семейство е между 25 и 33 години. Благодаря на всички, които купиха или продадоха имот с нас. Благодаря на вас този епизод е факт. А на всички вас, които ви предстои покупка или продажба на недвижим имот, в NHFBG може да запазите час за своята безплатна консултация. Също така ние може да ви помогнем при рефинансиране на стар кредит или организацията при изтегляне на нов за покупка на жилище. А ако ни препоръчате на приятел, това ще е допълнителен повод, за който ние трябва да почерпим. Да, както предполагах. По стандарт. Как е паркирането в града? Има ли проблем с паркирането? Паркирането, както навсякъде, около центъра е трудно. Сега спор няма. Но кварталите, които не са около центъра, няма никакъв проблем. Колко жители има Русе? В момента мисля, че са около 120 хиляди. Това е по официална статистика. Да. Като аз понеже аз съм от Луковит, не съм от Русе, и си говоря с хора, които са местни там в града и те казват, Русе много намалява и така нататък. Аз обаче забелязвам друго. Има квартали и Дружба, Чалдейка, това са крайни квартали. Само там населението в тези квартали е близо 50-60 хиляди. Да. Има много хора, които живеят, както казва колежката, от Тутракан, Силистра, от околните населени места, те не се водят по документ, че са в Русе. Но те реално спомагат за развитието на икономиката, живеят под наем, работят в града, пазаруват, плащат сметки, това имам предвид. Изкарват пари в града, харчат точно така, да. По официални статистики може би наистина е намалял града. Но пък, ако звънеш в събота, в която и да е кръчма, всичко е пълно. Дискотеките няма места. Относно нощния живот. Относно нощния живот няма места. В събота, ако излезе човек, града си кипи. В петък не е толкова, на събота все пак не е столицата. Това хубаво е, че има нощен живот, защото сега едно населено място трябва да предлага и социален живот, какъвто точно е. В смисъл, дали ще е парк, дали ще е ресторант, дали ще е примерно вечерта отидеш някъде да се забавляваш. Това нещо също е причина хората да остават. И сега, примерно, мен много приятели, като ме питат, тая София не те ли дразни? Аз София я харесвам, обичаме София, доста повече вече отколкото Сливен. И то не заради друго, ами тук имам разнообразие какво да правя. Като дойде събота, аз имам богат избор от неща, които мога да правя, а в Сливен нямам този избор и реално явно се разглезих. Така го обяснявам за себе си. Какъв е пазара в Русия? В София имаме пазар на продавача. Продавачът е силен, защото е дефицитен. Няма продавачи и когато няма продавачи, те определят пазара. Тук купувачите са много и за жалост нямат какво да купят. Какъв е вашия пазар? Какви клиенти преобладават? Продавачи или купувачи? Същата работа, както и в София. Има много купувачи, съответно малко качествено предлагане. Да. Доста хора ме питат защо цените се покачват. Да. И аз го питам защо според теб се покачват. Едно нещо, ако има 5 кандидата за него, естествено, че продавача дига цената. Това е. Да. И както в София предполагам, така е в Русия. Тенденцията е най-съща, според мен. Има логика, обаче дали е така, не знам, защото примерно
2014 година аз продавах едни мои имоти в Сливен и тогава като ги продавах тия имоти, тук пак нямаше предлагане, а в Сливен беше обратното. Там имаше огромно предлагане. Имаше много имоти и почти в смисъл бяха много малко хората, които търсиха да закупят имот. И може би възстановяването е започнало първо от малките към големи, от големите към малките. Обаче това ме прави впечатление и затова питам всички гости какъв е пазара, нали? Кое движи пазара, дали купувача е силния, дали продавача е силния и до момента, който е бил тук, споделя едно и също нещо. Няма предлагане, а има огромно търсене. И тук вече идва един парадокс. Намаляваме като брой хора, имаме отрицателен прираст на населението. Големите градове имат положителен прираст на населението, обаче то е благодарение на икономически миграции. И уж намаляваме, а в същото време има недостиг на предлагане и има голямо търсене. Как за себе си мога да го обясните това нещо? Ами при нас е малко по-различно в по-малкия град. С Ники сме давали интервюто и друг път. При нас преобладава предимно вторичния пазар. Нямаме толкова много ново застрояване. По-интензивни са, може би, от последните 2-3 години. И съответно при нас пък търсенето за покупка наистина е 3 пъти повече, отколкото предлагането. И когато излезе имот за продажба от вторичен пазар, наистина става нещо страшно. Да. Продаваме имоти за часове. Даже няма и часове, в повечето случаи е до час. Всеки стои и чака да излезе точния имот по правилните критерии, правилния бюджет и се действа. А има ли имоти, които престоят на пазара дълго време? Има, да. Има и такива. Цената е причината. Някой си е повярвал, но мисля, че ще продаде гарсониера в Русе и ще си купи мезонет в Изгрев в София. Точно така. Доста често при нас се случва клиент да продава, за да закупи в София, Варна или Пловдив, нали, без значение. И му обяснявам, че няма как да сравняваме цените в Русе с тези, които са в София. Това просто сравнение, просто човека трябва да е наясно, че ще трябва да доплати. Точно така. Толкова ми трябват, но нещо, което струва 2 лева, няма как да се продаде за 4. Нали, да. Образно казвам. Или пък да продадеш гарсонера и да желаеш двустаен имот във Варна. Също няма как да стане. Той на вас ви се иска най-вероятно да вземете цената, която той иска. Даже и повече. Да, обаче ще се наложи заедно да си мечтаете. Колко квартала има в Русе? Грубо. Около 10. Около 10 квартала са 12, да. Кои са най-желаните квартали? Център, естествено, и квартал Възраждане. Център и Възраждане. Те предполагам са близки един до друг. Да. Възраждане, кое го прави желан за хората? Парк ли има или... Точно така. Има парк, има университет. Нали, това доста спомага да е. Има алея, в смисъл има ново строителство там. Добре развите града. Тоест, искаш да квартала, извинявам се. Искаш да ми кажеш, че един от най-предпочитаните квартали има много или... Не, там във Възраждане има само 2 сгради ново строителство. Да. Но той е много близко до центъра. Да. И самия университет, там хората, нали, чисто за инвестиционно купуват за отдаване под наем. Нали, болницата е в смисъл много близо. Така че не, това са... Може ли да направим някаква статистика? Имате ли някаква статистика? Колко е средната цена на квадратен метър при старото строителство, ако е за ремонт или ако е ремонтирано? Колко е средната цена на новото строителство? На шпакловка, нали? Ами старото строителство, примерно 60 квадрата апартамента, ако в момента се продават на минимум 80 000 евро. Грубо, гоним 1400 евро на квадрат. Да, 1400-450. Ако излезе нещо в тези квартали на 1000-1100, става война директно. Просто, както казва колежката, заради локацията. Наддаване с явен търг се почва. Да. Третата национална конференция Broker Pro предстои. Не пропускай да запазиш своето място на Broker Pro 2026. Организацията вече е в действие. Над 300 човека вече са запазили своите места. Линк за билет може да намериш в описанието, а за групови отстъпки може да свържете с мен.
Тук под старо строителство. За старо говорим. Тук ли имаме предвид или панел? Там са предимно панелни, да, но са предимно панелни жилища. Панел 60 квадрата, 1400 евро. Тук говорим за център или Възраждане. Да. За център даже и в смисъл и по-високи цени. В какво състояние? Това в смисъл, готово ли е за ползване или за ремонт? Не, за ремонт, за ремонт. Или за ремонт, или с частично подобрение. Да. Но не е да влезеш да си нанесеш. 1400-1500 евро. Да. В най-предпочитаните райони. А новото строителство как е вървяло там? В смисъл, в тия две сгради има ли актуални имоти? Има, да. Има, там са около 1500 и 600 евро. Вече има сграда САК 14, отива на 1700. Но стартираха на 1100, преди 2 години мисля, че стартира там строежа. 3 даже, малко се забавиха във времето, не знам защо. Стартираха около 1000-1100, в момента се продават, нали, вече са вторичен пазар на 1700. 1700 евро за Русе. Да. Добре, той е същия двустайния апартамент с едната спалня. Не говорим класически двустайни, спалня и кухня. Да, с една спалня. Да. Колко е наема му, ако е в прилично състояние за ползване? Пак в тия квартали, център и Възраждане. От 600 лева нагоре. Тук говорим за панел. За панел, да. Може да стигне и до 1000, в смисъл до 800, 900. Давали сме за 1200, много зависи от имота. Как е направен вече, нали? Вътре. Тоест за 1200 най-вероятно е бил много луксозен, ново строителство. Чисто, не панел пак. Просто с най-висок клас на изпълнение. Да. Панел за 1200 лева в Русе. 60 квадрата. Това е... Луда работа. Софиянци ще заведат в момента, защото за мен сега, той като е много луксозен, тук е много луксозни панели. Да. Няма. То там е такова строителството, за това просто. Да. В Възраждане специално, нали? Да. Обаче това е много висок наем. Плюс той най-вероятно това е изключение, не е статистика. Абсолютно найема, в смисъл този найем не... През 6-7 месеца се сменяха наемателите, естествено, защото нали, найема е висок. Но спокойно, ако е хубаво направено, около 900 лева може да се взима. За постоянни смисъл сериозни наематели. Колко е средната заплата в града? Как някой в Руси може да си позволи да плаща 900 лева наем? Позволяват си. И нас ни учат това. Защото сега, примерно, ако на 80 000 евро аз си го купя този имот, ако извада самоучастието и разходите, т.е. ако ги имам тия пари, на мен ипотеката ми за този имот ще струва, да речем, около 650-700 лева на месец. Да, че те прекъсвам. И трябва да извада и парите за ремонт. Тоест, самоучастие, ремонт и пари за разходи. Обаче, живея за 700 лева. В същото време под наем ти е 900 лева, което са си лично според мен доста пари на фона на заплата. Не знам каква е заплата в града, обаче съдейки тук за София, 900 лева за мен е, да речем тук вече в повечето квартали става нисък наем. Тоест рядко може да намериш имот на около 1000 лева върви двустаен ново строителство обаче. Да. Двустаен ново строителство в прилично състояние ти върви около 1000 лева обаче. Ремонтиран панел на 900, това си е и особено за Русе. Много зависи клиента какъв е. Имали сме немалко изключения. Имали сме клиенти, които работят в сферата на ресторантьорството. Свикнали се да живеят в една идея по-готов отремонтиран имот, по стил, по завеждане, да е гъвкаво, както харесват младите хора, бюфетите да ги няма, както обичат да казват. На местоработата, където са позиционирани, им се осигурява и порцион. По този начин пък пестят уж от храна, влагат повече в качествен живот за живеене. Всеки сам по себе си говори. Имали сме и други случаи. Предполагам, знаеш, тези статистики са малко подвеждащи. Те изкривяват нещата. Да. Но спокойно, пак казвам 8-900. Значи да ти пример при малко се завода. Аз затова питам от практиката. Да. Защото тук разчитам на вашия опит и на вашите сделки. Тоест, вие като сте на този пазар и регулярно като правите сделки, вие познавате пазара и нямате познанство само върху вашите сделки. Вие знаете колегите от другите агенции на колко пари правят сделки. Вие чувате от клиенти до които са докоснали те на колко пари са направили сделки. И затова просто използвам концентрираната информация при вас, за да може да я смелим. Сега, някой може да си отдаде панелния апартамент за 700 лева, друг може да го отдаде за 850. Ние като слагаме някаква цифра, то е ясно, че не всеки панелен апартамент струва 800 лева. Така, да. Обаче тук разглеждаме приоритетни райони.
И сега, примерно, ако трябва да го сравним с София, един панелен апартамент в Иван Вазов, двустаен същия, или един панелен апартамент, да речем, в Изгрев, което са, нали, алтернативни райони на това Възраждане, би струвал 2 пъти повече като наем. Ако е в добро състояние. Да. Така че пак има разлика. Аз в главата си, примерно, като го сравнявам с панели, в Младост има и по-ниски найми от 800 лева и в Дружба има по-ниски найми от 800 лева, обаче това са крайни квартали. Да. В крайните квартали един такъв апартамент ще бъде около 500 лева. Да. 550 зависи. А продажната му цена колко би била? Ако е направен ли? Минимум 1600 евро на квадрат. В крайния квартал. Тоест... не в крайния, не в крайния... 1300. 1300, да. Пак зависи. И тук говорим за панел. За панел, да. Тоест панела в крайния квартал е около 1300. Направен готов. Направен. Да. А в Възраждане и Център е около 1400 за ремонт. Точно така. А как върват ремонт? В смисъл, има ли проблем с ремонтите в Русия? С майсторите? Има, да. Защото има. тук редовно излизат някакви рилчета за плочкаджии, които ходят с поршета Проблема явно е мащабен. по обекти. Да. Има го и при нас. Колко време отнема един ремонт? Грубо. 2 месеца. Минимум. Аз в момента правя такъв ремонт. Прекрасно е това. Минимум 2 месеца. Тук да. в София имаш 8 месеца от раз. 8 месеца. Той трябва да гледа клипчета в YouTube, за да го прави 8 месеца. Или е хвана много обекти. Не знам. Масово с хората, с които общувам. 2-3 месеца проект от дизайнер и после 4-5 месеца изпълнение поне. Да. Много е. За 8 месеца спокойно 2 апартамента, 3 да не кажа, могат да се направят. Да. В София аз обичам да я разделям на зони. Това си е мое си разделение. Аз разделям на топ квартали, които са много скъпи, квартали, които са средна хубост и такива квартали, които са нискобюджетни. Има причина да са нискобюджетни. Вие по какъв начин разделяте кварталите в Русия? Подобно е разделението. По-скоро са... Кои са нискобюджетните и защо са такива? Крайните квартали. Само защото са крайни? Само защото са крайни предимно от населението, което е там. Римляни? Да. Не са предпочитани локации. Да. Значи, може би 90% от клиентите, които идват при нас купувачи, казват, нали, имат определен критерий, двустаен, тристаен, без значение. Локация без хикс и хикс квартал. Нали? Не искам да цитирам, някой да не се обиди. Не, кажи си ги тия квартали, защото пък... Без Дружба и Чародейка предимно. Но макар, че сега тенденция, когато забелязваме, Дружба 1 стана много предпочитана, защото там има училище. Най-голямото училище на Балканския полуостров, между другото е в Русе, в квартала Дружба 1. Не се казва Васил Левски. И там стана доста предпочитано, понеже се строи има Kaufland, Lidl, нали, Технополис, Практис. Стана доста добре. Като локация за живеене, инфраструктура. А тия заводи, за които говорихте, за които осигуряват работни места, те къде са спрямо Дружба и Чародейка? И те са далеч, те са в индустриалните зони. Имаме 2 такива. Едната е по пътя за Тутракан, другата е пътя за София. То там пак има застрояване, между другото, и от другия типаж на непредпочитаните локации. За живеене, заради теца, замърсяването в града. Да. В смисъл, в кои са тия зони, които са... Изток и запад се казват зоните. Те са индустриални зони, обаче къщи ли има там? Има и къщи, има и Боко. Едно време са строени за работниците. Там се продават на много ниски цени. Тоест тук имаш ниско бюджетен купувач. Но въпреки всичко се продават и там, да. То няма непродаваем апартамент. Има апартаменти на грешна цена. Купуват ги хората, които работят там, в индустриалната зона. Хора, които се извън Русе, няма да използват служебен транспорт, предпочитат да си подсигурят имот в непосредствена близост до работното място. На мен това в 21 век ми се вижда много ангажиращо. Казвам в 21 век, защото моята майка се пенсионира преди няколко години. След 37 години стаж на едно и също работно място. Тя е завършила училище, влязла е в работното си място и оттам 37 години и се пенсионира и излиза. Обаче аз
в 21 век, примерно, не мога да си представя да съобразя мястото, където живея, с работното си място. Защото, примерно, ако работиш на фиксирано възнаграждение, ти нямаш гаранция, че постоянно ще работиш там. Повечето офиси, които се ползват, те се ползват под наем. Утре някой ще реши да релокира и ако ти си съобразил покупката на имот с работното си място, това е много гадно решение. Другото, което е постоянно, в смисъл, хората доста често сменят професиите. И ти ако днеска си тук, утре си там, не можеш да обвържиш покупката на личен имот с работа си, според мен. Тук си прав. Обаче, ако има хора, които примерно планират да работят в теца. Това са единици случаи, да. Единици са, тук говорим за хора, които са над 45, които са разведени или са сами, идват от малък град или от село и виждат в града добра перспектива, устройва ги работната заплата. Обаче в същото време пък бюджета има като за... Точно така. А колко върви там една двустайка в тия зони? 25-30 хиляди евро. Вау. Даже в момента имаме в Бяла 2 такива апартамента на 25 хиляди евро, около 50-60 квадрата. 25 хиляди евро? Като имаме преди, че един гараж на центъра до нашия офис продаваме на 26 хиляди. Гараж. В смисъл една панелна клетка. Виж сега. И тук е подобна ситуацията. Миналата година прочетох за сделка на гараж в центъра, в един от предпочитаните квартали, на 130 хиляди евро. И ние четахме тази статия. Да. И в Обеля, мисля, че мога да си купиш трестаен апартамент, който сега започва строителството, на 130 хиляди. Обеля, доколкото знам, е най-ефтиният квартал в София. Има и причина. В смисъл, едно, че има римляни, колкото си искаш. Едно, че там свършва София. Ти гледаш ЖП линията, града там приключва след нея, няма нищо. Доста е откъснат, заобграден. В смисъл, на мен лично не ми харесва. Тегава история. Да. Не малко пъти съм правил сравнение, че там цените са 2 пъти по-малки от някои квартали, от други квартали дори 3-4 пъти. Сега зависи от кой е квартал. Да. Аз затова казах, разделям си като 3 типа квартали. Премиум квартали, които хората, които искат да си купят там, търсят имидж и лайфстайл. Треторазрядни квартали, в които трябва да живееш, в смисъл да ако си крайно притиснат и въпреки това искаш да имаш собственост. Защото аз, ако съм крайно притиснат, бих избрал да живея под наем. Обаче не и да живея в гадна среда. И квартали, които са средна хубост. Има хора, които имат разумни възможности, в същото време не искат да плащат прекалено много пари, за да могат да кажат аз живея в Лозенец, примерно. Нищо лично към хората, които живеят в Лозенец. Аз много искам да живея на площад журналист, обаче ми се сведат парите и затова живея в Красно село. Такива като мен, които се знаят приоритетите и не искат да плащат прекалено много за живеене, защото имат и други цели в живота, а не само да имат един собствен имот. Кои са кварталите, които са средна хубост и как са там като цени? Родина, Здравец, Широк център, има такъв квартал Широк център. Кооперативния пазар, и това са среден клас квартали, както ти сам каза. Здравец изток също и той, понеже Здравеца имаме няколко квартала такива и Север 1, Север 2, Изток, Стария Здравец и така нататък. В Здравец изток също е много предпочитано място за живеене заради разширението на болницата. Да не е там да имате сърце и мозък? Не. Все още? Все още няма. Не. В Руси има 2 болници. Едната е на центъра, а другата е в квартал Здравец. Да. Каква е, примерно, ако разгледаме Център и Възраждане като топ приоритетни квартали, в който, примерно, двустаен апартамент варира между 80 и 90 хиляди евро, имаме източна и западна индустриална зона, в които имаме около 25 хиляди евро цена за двустаен апартамент. В Дружба 1 и Чародейка колко пари бяха, колко беше двустайния? Около 1000-1100 евро на квадрата. Значи там горе около 60, а в тия, които са средната хубост, там предполагам са около 70. 70, точно така, да. Добре се ориентираш. Правилно, да, се ориентираш.
има просто някаква логика. Ако дружба и чародейка са непредпочитани, въпреки че ти каза нещо, което е много интересно. Училището привлича хора, които искат да... то това училище Васил Левски, което е. Да. До кой клас е? До 12. То е средно училище с предимно изучаване на западни езици. Японски и китайски. Източни. Да, ти да го отрежеш. Няма проблем. Те жени не са малко така с ориентация. Дясно. Простено ти. Питам, защото нали, търся логика, защото ако е средно или основно училище, няма логика хората да са привлечени от него. Обаче, ето, ти потвърждаваш нещо, което аз винаги съм мислил, че хората, средата е важна. Тоест, има и две нови сгради. Ти изброи магазини, изброи, защото тия магазини от една страна са нещо, което облагородява живота ти, обаче от друга страна пък са работно място. Точно така, да. Да, и те са притегателни за хората, които искат да си купят имот. Добре, какво става с новото строителство в града? Има ли много ново строителство? Последните години има доста. Засили се. Сега като казвам много, искам обаче ви да ми кажете какво означава за вас много, и защото нали, многото е като соленото. Да, сега ще дам пример конкретен. Ако преди 3-4 години имаше 2-3 сгради, които се строят, сега има около 8-9 сгради. Даже в момента до болницата ще се започва строеж с 3 сгради по 80-90 апартамента големи. За това е голямо РЗП, нали? Говорим да, за около много... 10 квадрата. Да. В такъв случай... Не 3, извинявай, 5 сгради. Има ли схема на плащане, която може да се каже, че е нещо като най-често срещана в града? Защото да речем в София най-често срещаните схеми на плащане са такива, че около акт 15 купувачът е платил 80-90% от цената на имота. Остава минимална сума за акт 16. Обаче има и сгради, които предлагат 20 на 80, където примерно ти може да капъреш 20% на днес и на акт 16 да платиш 80. По-малко са, обаче ги има и въпреки това тенденцията е така, че тук масово това, което може да намериш е около акт 15 да си плати 80-90% от схемата на плащане. При вас има ли някаква така тенденция, която може да забележите, понеже са малко сградите, или всеки си прави договорка? Ами при нас не съм чул, ние продаваме доста много строителство, няма такава схема 20 на 80. Нали смисъл? Да. Има схема 90 на 10, но 20 на 80 няма. Да. Нали, има такава схема. В смисъл стандартно, като при нас. 30% на предварителен. 30, 10. Точно така, да. Преди акт 14, още 30, след акт 14, още 30. Да. Вече според зависи, но задължително поне 30, защото не знам, аз бях чел една статистика преди време, 2020 година, 90% сградите, които стартират ново строителство, не се завършват. В смисъл завършват, 10% не се завършват. Сега 98% сградите се завършват. Защото всичко се купува още на зелено, преди първа копка и така нататък. И да имат пари да се финансират. Точно така, да. За колко време горе-долу се построява една сграда? Какви са проблемите, които имат строителите в Русе? Защото сега, примерно във Варна, чувам, че имат проблем с мощностите. В София имат проблем с взимането на разрешителното за строеж, че тук администрацията взе да става още по-тромава, отколкото е по принцип. При вас какви са най-често срещаните проблеми, които изпитват строителите? Това, което аз лично знам от хора, с които работя, имат проблем с довършителните работи. Тези малките детайли, смисъл, дали боя, дали вътре нещо по самия обект. Но като цяло нямат някакви, нито административни пречки, нали, доста лесно, така знам от тях. Нали. Чисто нормално е, не лесно, нормално се случват нещата. Да. Да. Какви са най-често срещаните проблеми за купувачите? Има ли нещо, което може да го кажем примерно като тенденция за купувача? Да речем, аз работя в София и имам едно наблюдение, че голяма част от хората не планират пари за ремонт. Тоест, аз със всеки купувач, с който срещам, го питам, има ли предвидени пари за ремонт на имота и знае ли колко би му струвал един ремонт средна хубост. Защото ти купуваш имота, за да го ползваш. А ако не знаеш колко струва ремонта,
няма как... В смисъл, ти не знаеш колко струва ремонта, нямаш предвидени пари, купуваш един имот, плащаш една ипотека, няма да го ползваш този имот. Или ще го ремонтираш пак с кредит. И примерно аз за себе си съм видял, че голяма част от хората пропускат да планират ремонта като много важно перо. И това е нещо, което отбелязвам, акцентирам, посочвам. И затова примерно в момента го казвам, защото има хора, които гледат, които планират, да знаят, че това е нещо, което не трябва да го пропускат, защото то един път струва пари и втори път струва време. И както казахме в София, може да струва и една година. Тоест, взимаш акт 16, изповядваш се сделката, плащаш се всичко, тръгват ти вноските към банката и една година ти се прави ремонт. Ако, примерно, ти дори искаш някакво изменение на проекта в движение, в смисъл, забавяне, ти го има отрасъл. Та, какви са най-често срещаните проблеми при работа с клиенти? Нашите клиенти много държим на работата с тях да бъде директна, искрена и прозрачна. Винаги ги насочваме целево да направим среща в самата агенция, за да имаме яснота и най-малкото да сме си направили физическия контакт. Защото има хора, които са по-обиграни, имат някоя друга сделка зад гърба си, без значение дали са съдействие на професионалист или не. Има други обаче, които не плануват това, което точно ти спомена преди малко. Не са бюджетирали съпътстващи разходи относно покупката, не знаят как стоят нещата относно финансирането с банка, лихвен процент към днешна дата. Нали, всяка банка си въвежда нови рестрикции на определен период от време. Като цяло хубаво е наистина човек да работи с професионалист, който ще седне вместо него или да насмята нещата, или да му даде правилните съвети. И въобще е съвет за нещо, което той даже не си е могъл да си представи, че може да съществува. Било проблем, съвет и така нататък. Аз имах личен пример миналата година. Сега няма да казвам името на клиентката, така доста хора я познавам. Да, имена на хора не казвам. Да, и ми се обажда, искам да купя имот за инвестиция в Русе, не знам тук как е. Много модерно, всеки да е инвеститор, да купува имоти за инвестиция. Ами, зависи. Сега тук в София много модерно стана всеки да е флипър. Да, или флипър. Всеки иска да е флипър. Обаче, както казва един мой клиент, те искат с липстик да направят 20-30 хиляди евро. Няма как с един латекс или нещо такова. В смисъл, много са далеч от инвестициите. Първото, което е, те нямат крайна цел, която искат да постигнат. Просто искат да изкарат едни пари, което е самоубийство. Тотално самоубийство. Но това не е тема на този разговор. Твоята клиентка? И ми се обажда. Извинявам се и срещаме в офиса и си говорим. И към какво искаш да закупиш? Малък едностаен апартамент. Нали, говорим и си, обсъждаме. Разбирам, че ще бъде с банка. Изцяло ще бъде с банка. 100%. Точно така, любимото. Питаме, добре, нали, за райони, които търсим. Тя ми казва център и Възраждане, естествено. За учени фрази. Да, и аз се питам, защо искаш там? Ами, тъй съм чула, че там е добре. И аз сега викам, добре, взимам един лист и почвам да измятам. Толкова с пари, толкова не знам какво, нали, ремонт, толкова ще бъде вноската. Найма, който може да вземе на този етап, нали, в момента, ще бъде с 200-300 лева по-малко от това, което на теб ще ти струва, нали, да го закупиш. И викам, дай да пробваме в Дружба 1, както ти казах, крайния квартал, по-евтини имоти. И тя, аз там не съм ходил от години. Накрая купи имот в Дружба 1, отдадохме го за 3 дни. Буквално за 3 дни го отдадохме и вноската и спрямо наема е с 20 лева, нали, по-голяма. Сега този имот струва с 10 000 евро повече. Ако реши да го продава една година по-късно. Да. Това е добра инвестиция. И ми беше много благодарна, нали, след това и ми каза, аз съвсем грешна представа имах за нещата. Много голяма част от хората, като инвестират, особено за даване под наем, те си представят как те биха живяли в този имот. Точно така. Ама ти ще живееш ли в този имот? Същото, да, исках да оборя. Аз си казвам, ти няма да живееш там. Ти ще подаваш под наем. Като мислиш как би живял, купи хубав матрак, направи банята като хората и служи хубава кухня. Обаче, квартала не го избирай спрямо в кой квартал искаш да живееш ти. Квартала трябва да го избереш, сядаш, четеш Кийосаки, най-достъпните книги в Orange и разбираш, че там, където са работните места, там трябва да ти е апартамента, за да може да има търсене за него.
В смисъл, това е елементарно нещо, което според мен вече и малките деца го знаят, че като купуваш за даване под наем, трябва да има кой да плаща наема. Не, че в премиум кварталите няма кой да плаща наема. Винаги има хора, които искат да плащат наема и в премиум кварталите. Обаче в премиум квартала имаш висока цена на имота, после ремонти, после висока ипотека и ти търсиш висок наем. И ако погледнем пазара, този наем ще могат да го плащат 10-15% от наемателите. Защо се фокусирам да създавам продукт с 10-15% от наемателите, като мога да отида в второкласен квартал и да създавам продукт за 80% от наемателите? И да мога да имам много по-широк спектър и за хора, на които да решам да ми носят пари, и за хора, между които аз да си избера хора, с които да общувам. Да. Обаче, инвестирането е модерно, защото го движи алчността. А алчността подпира пазара в момента. В един труден пазар много хора ще спрат да са толкова алчни, колкото са в момента, и инвестирането вече няма да е толкова секси. Точно. Въпросът е, че никой тук не си прави сметката каква е причината да я прави тази инвестиция, за постигането на каква крайна цел е добре да я правя. Защото има инвестиции, които ти помагат в края на годината да имаш повече пари. Има инвестиции, които ти помагат след 30 години да имаш много имоти. Има други инвестиции, които ти помагат ти да съхраниш стойността на парите си и да генераш някакъв пасивен доход. Обаче ти като не знаеш какво искаш да постигнеш, ма се чул, че е модерно да се инвестира. И особено където не трябва. Да. Да, и ако действаш импулсивно, става лошо. Те повече хора действат импулсивно. Една сделка води ли емоцията, повечето пъти не е правилна. А при купувачите основно е емоцията. Да не говорим, нали, сега при инвеститора трябва да е 100% логика, обаче купувачите, които купуват за собствено ползване, при тях винаги е много висока емоцията и читавия брокер трябва да дърпа емоцията надолу и да бута логиката нагоре, защото в крайна сметка, както говорихме малко по-рано за работните места, динамиката на живота в момента е такава, че примерно само преди 30, 40, 50 години нашите баби и дядовци, като са взимали имоти, те са ги взимали с идеята, че аз ще живея, ще работя, ще си умра в този имот. Така и се получи, поне за моите. Обаче в момента света въобще не е такъв. Да. И ти, взимайки го този имот, трябва да мислиш, ако ти се наложи след 15 години да го продадеш. И Русе вече не ти е толкова интересно и реши да отидеш примерно в Велико Търново. Или в някои от по-близките места. Да. Да върна обратно на Велико Търново. На Русе, извинявам се. Да. Споменах Търново и вече се пренесах там. Жорката. Поздрави на Жорката. Поздрави, да. Да. Да се върнем на Русе. Дружба, каза за Дружба, че и за Чародейка, че там нещата, които привличат хората са училището, магазините. По-скоро за Дружба е на Чародейка, не толкова. И там има училище, но хората го избягват. Индустриалните зони, източна и западна, това, което привлича хората към тях е възможността да задоволят потребността си с нисък бюджет. Точно така. Центъра, център е премиум локация, там винаги причините са много, локация. Кварталите, които са средна хубост, с какво привличат купувачите си? Те са повечето с добра инфраструктура, имат училища, детски градини, близко са до центъра, близко са и до крайните квартали, навсякъде. В смисъл, Русе той не е толкова голям град. Рано в час пик, от един край на града до другия стигаш за 25-30 минути с кола, нали говорим. През всички светофари, ако минеш, това е в най-натоварени от 5 до 6 по население. Нали, не е толкова, аз живея в квартал Родина, но той е среден квартал, да кажем. До центъра, до нашия офис стигна за 25 минути пеша с отбиване в аптеката, нали. Този ден го засякох. Да. Така че не... Даже сега станаха по-предпочитани. Този ден имах една клиентка, тя ми казва, не искам вече на центъра, защото има 2 апартамента там и ми е много трудно с паркирането. Един каза, го отдавам под наем, другия живее сина ми, като отида при него и няма къде да спра. Да. Нали, в крайните квартали и средните няма този проблем на повечето места, да кажем. В център разбрах, че един гараж струва около 20-25 хиляди евро. Даже 20, ако има, ще е добре. В тия квартали, които са средна хубост?
Там са около 17 000 евро до 20. А има ли потребност от гаражи и паркоместа? Да, купуват се. А в крайните квартали като Дружба и Чародейка? Пак Сега се, индустриалните зони там 100% се паркират като хора. Да. пак се купуват и се търсят. Обаче там предполагам са вече под 15. Там около 14, Да, 15. 15 вървят. Да. Абе, това пак са доста пари. Доста са. Това е за Русе. Да. Аз мога да се върна по-рано в разговора, където пита за средната работна заплата. Щом си говорим за пари, връщай се. Да. И мога да ти дам пример конкретен от практиката, която ние сме забелязали. 80-90% от хората, които идват, купувачи говорим, той ми каза, аз взимам хикс пари, обаче по документи взимам толкова. България е най-бедната страна в Европа по документи. Сега, примерно за този завод, който говорихме по-рано, брутната работна заплата е около 2700 лева. Да. Двама човека, предимно такива са ни клиентите, те взимат около 4500 до 5000 лева. Спокойно си плащат една вноска по кредита 7-800 лева. Разбираш? Даже преспокойно. Преспокойно, да. И това е масовката. И те с една вноска 7-800 лева вноска, те ще си позволят апартамент в центъра, в Възраждане, в имиджовите квартали. Да, бих казал, ако е за ремонт, да. Да, за ремонт. Да. Така че това е нещо, което смятам аз, че движи в момента пазара да е активен, хората да имат пари. Хората казват, че нямат пари, но аз лично стигам до друго заключение. Тоест ти усещаш и влиянието на сивия сектор и Абсолютно. на смисъл на плащане на пари, които са Абсолютно. нерегламентирани между работник и работодател. Да. И съм сигурен, че не само при нас, така навсякъде. Според мен това в малките населени места се усеща много повече. Защото колкото пъти съм говорил с колеги от по-големите градове, повечето колеги нямат такъв сблъсък с толкова много клиенти, които получават пари под масата. Не искат да кажат. Според мен. То няма причина да не искат да кажат, защото в момента ние няма да кажем имена, няма да посочим хора, а пък и да кажем имена, да посочим хора, ние информацията, която имаме е това, което са ни казали те. Да. В смисъл, ти ако си ми казал, че имаш кола 300 коня, аз кажа, Ники има кола 300 коня. Ако ти си ме излагал, най-вероятно те лъжа и аз. Да. Обаче, ако някой иска, в смисъл може да се прави проверки и така нататък. Просто, ако това е тенденция, защото дори и по новините говорят за 30% сив сектор в сферата работник-работодател, който според мен 30% може да е осреднено за България. За големите градове може да е 15%, за малките може да е 45%. Хипотетично някакви цифри, обаче има логика в това, което казваш. Аз като бях в Сливен, като живеех в Сливен, голяма част от работодателите предлагаха осигуровки на минималната работна заплата и разликата ти да доплащат на ръка. Да. И все още продължава тази тенденция. Да. Като практика. Въпросът е обаче пък, че за банките вече това не е окей. И не, да. Почва да се усещат клиентите. И аз имам така един разгорещен спор, бих казал, или дискусия с един клиент и му казвам, защо съм осигуряващо лице фирма. Иска да тегли кредит, да купува имот, мога да го изплатя, каза за 5 години 100 000 евро. Викам, ти можеш, обаче иди го кажи на банката. Като печалата предната година 10 000 лева при мен. Няма кой да ти даде толкова с пари. Да. Ти, ако искаш, има и 10 чувала с пари. Абе не, лаптоп на изплащане може да си купи. Да. Ако искаш и 10 чувала с пари, имай. Въпросът е, ако можеш да събереш 100 000 евро за 5 години, коя е причината, примерно, в момента да нямаш и недобри спестявания? Това не питам. И защото... да. Не, то е логичен въпрос, който всеки може да се зададе. Защото аз ти казвам, аз карам много пари, но в момента нямам, нали? Да. Най-простото, което ми идва на ум е, че не мога да ги управляваш. Абсолютно. Друга тема. Преди малко казах ти за апартамент. Понякога може да стане явен търг, бой и всякакви неща. И продажба в рамките на часове. Ма това не ли подсказва, че цената е ниска? Сега в този момент почват коментарите. Дебелия помпи пазара.
Това не ни подсказва, че цената е ниска. Тоест не може ли да го предложим на такава цена, че да се застои поне месец? Ако ти кажа, че сме продавали имоти на цени, които даже не сме вярвали, че ще се продадат на тази цена. Да, може да ми кажеш квадратури, тип строителство, цена на сделка. Обикновен стандартен, пари. Да, панелен апартамент. Хората в случая тук са направили покупката пак на емоционален принцип. Дали инвестиция в децата, понеже живеят в съседен блок, или инвестиция заради родителите, по обратната причина. След време трябва да ги гледам, искам да ми бъдат наблизо, да мога да си движа времето както на мен ми е удобно. Спомням си, имаше един апартамент, който излезе тотал щета, без никакво подобрение, двустаен апартамент, панелно строителство и го продадохме, мисля, даже за 70 000 евро. Той направо... В кой квартал? И пак в Дружба, мисля, че беше. Дружба. Той излезе и ние, понеже имаме готова база данни с клиенти, които работим и с някои от тях не сме стигнали до сделка поради една или друга причина. Чакали сме одобрение от банка, имали се колебания по имот, който вече сме го продали на други клиенти. И сега вече, като вижда, че няма на къде, наистина бизнесът е динамичен и като сме казали да се действа, не са ни послушали първия път, втория път действат. Да. И в повечето случаи купуват по-скъп имот, който иска повече пари да вложиш, понеже е за ремонт. И като изтървали са имота първия път и давай вече емоционалното, нали, да действаме, защото пак ще го изпусна. Ами, тук вече идва страха от, че това ще се повтори, FOMO ефекта. Защото ти един път като си изпуснал. Да не говорим, аз някой като ми каже, аз от 3 години се каня да купувам, сърцето ма свива. Любимото на мен ми е. Сърцето ма свива, защото това означава, че той човек, ако преди 3 години му е бил трудна покупката, тя днеска му е невъзможна. Защото поне в София последните няколко години, всяка година бележи по 15-18% ръст. Което означава, че ръста от 15 и като добавиш този ръст плюс 15 в следващата година, то става... Миналата година имахме такъв случай подобен, който колежката казва. В Чердейка 300, 80 квадрата, стандартен панел. В смисъл прилично заведен. Продава се апартамента за 80 000 евро. Хората купуват пак в Чердейка на 500 метра разлика и там 1 км. В друга Чердейка север. Двустаен апартамент за 75 000 евро за ремонт. И той ми казва така, нали, нашия продавач-купувач. Правя го, защото този, който се продава на моята площадка и там ще изместя тъщата да живее, да мога да я гледам. Да. Иначе никой няма да купи този апартамент. И какво се получава в такъв момент? Комшията разбира, че съответният човек се продава двустаен апартамент за 75 и той го пуска на 75. И ми казва, бай Георги го продай за толкова пари. Това са хората, които... Айде вари обяснява, че той е купил този апартамент на тази цена само заради едно единствено нещо, защото му е необходим. Не, тук имаме сделка изключение. Да, но това е едно от нещата, които помага на обикновения продавач да надува цената на имота. На каква цена се задържат имотите на пазара и хората не искат да ги купуват? То е различно. Да. На висока цена. В смисъл, то и се знае за определен район. Висока, защото, примерно, сега на мен, ако ми кажеш 80 000 центъра Възраждане, продажба за часове, аз ще го изкарам на 95. В смисъл, ако ме наел продавача. Защото като ме наел продавача, той ме наема да договоря добра сделка за него. Моята работа не е да договарям добра сделка за купувача. И в случая, ако аз мога да го продам за часове за 80, за мен това е проблем. Защото аз не съм сигурен, че правя добра сделка за продавача, особено ако го изкарам и веднага се капарира имота. Трябва да има според мен. Аз не казвам, че съм капацитет или каквото и да, обаче според мен трябва да си постои малко на пазара. Трябва да минат 15 на 20 огледа или поне 10. Добре, има ли си случаи, защото ние сме го имали. Изкараме имот на пазара. Нали, при нас се случва така нещата. Когато дойде продавач, правим пазарен анализ и го насочваме според нас. Да. Той си преценява съответно. Стартираме на цена, появява се бързо по ваши рамките на ден-два. Той ми казва, ще пробваме на по-високата цена. Отива 3 месеца след това. Кой е виновен в случая? Виж, аз му обяснявам какви са рисковете, които носи със себе си дългия престой на пазара. Защото, нали, тук си говорим не е да спекулираме по такъв начин, че имота стои 5 месеца на пазара,
а говорим за такава спекулация, която да е примерно да увеличи престоя му на пазара с 2 до 3 седмици. Тоест да не го продавам веднага, ама да не го продавам и след 2 месеца, защото след 2 месеца аз вече няма да мога да му взема тази максимална цена, която съм мога да му взема в рамките на 2 седмици. Защото са минали хората през него, никой не е пожелал да го купи и аз вече не мога да ги върна към желанието да купят този имот. Тоест аз съм изтървал първоначалния момент, в който те са имали интерес към имота и локацията, обаче цената е било нещо, което ги е спряло. Точно така. И накрая продаваш на цената, която си можел да стартираш. Да. Аз не мога да поема този риск да насоча така клиент. В смисъл, така ги съветвам. Аз появили са клиент, нали... Аз съм разказвал една случка. Бързо, бавно, няма значение, защото после отива някой път с месеци, половин година и става сложно. И става много сложно. Аз ако знам, примерно, че на 80 ще го продавам днес, бих го пуснал на 90 с уговорката 2 седмици да го поддържа на 90. И ако няма резултат 2 седмици на 90, да го сваля примерно на 83. И се появява купувач и казва, то следи имота и ми казва, един път е намалил, сега ще му искам коментар 78. И аз му казвам, 82 с камерата. Смисъл... Има го, защото има хора, които са много внимателни в пазара, много следят. Да, перфектно. Да. Това е много добре. И той като види, че един път е намален, втори път е намален, веднага в психиката той си набива в главата купувача, ще искам още надолу. Той може да иска каквото си иска. Да, може да го изпусне само заради това нещо, той вече с нагласа, че има коментар. Ако 80 е пазарната му цена, има логика да има повече от един купувач, не? Така е. Да. Да. Тоест може да си позволим да го носим. Това са експерименти. Не знам. Аз не сме експериментали до момента. Има изключения. Сега, например, тук последните 2 седмици... Въпросът е експериментът да е контролиран. Защото аз на един клиент, това е история, аз съм я разказвал, но ще ви разкажа на вас, не знам дали вие сте чули. 85 показа пазарния анализ. Обаче към момента на пускането на имота на пазара нямаше конкурентни предложения. И аз му казах, дай да опитаме за 2-3 седмици да опуснем на 95. Аз винаги искам да взема малко повече за клиента. И то не малко повече за клиента, за да мога да взема 300 евро повече за мен, защото 300 евро ще ми оправя живота. Защото не на 10 000 евро комисион, на 3% 300 евро. Не, че 300 евро ще ми оправя живота. Обаче аз като направя за тебе по-добра сделка, ти ще ми пращаш твоите приятели и познати да правят сделки с мен. И аз искам да се генерирам препоръки и затова се създавам допълнително главоболие, защото ти знаеш, че колко по-висока става цената, толкова по-трудна става сделката. Да. И той казва, в смисъл 85 го устройваха и аз си вкарах тежкия автогол с 95. И имаше много интерес към имота, обаче никой не искаше да предприеме действия по покупка. И аз му казвам, виж, с малка корекция на цената, може да провокираме интерес в хората, да намалим цената примерно на 90, на 2 и да им кажем, нали, че ако имат интерес за преговори, могат да влязат в преговори, примерно да паднем на 89 и пак ще вземем 4000 повече, отколкото бихме взели първоначално. И той казва, ами не, аз вече искам 95. И аз съм такъв. Ти си го насочил с 95. Клюмби диези, тук изкачат всеки неща от главата ми и си казвам, добре, нали, бяхте окей с 75. Бях окей с 75, но вече децата ми искат 95, пък аз заради тях го продавам. И аз му казвам, нали, се разбрахме, че на 95 правим експеримент, който е само за 2-3 седмици. Ама те вече искат 95. Защото това ми остана в съзнанието. Дойде една жена и предложи да го купи на 92. И той казва, не, 94. И тя каза, не, тръгвам си. Той каза, добре. И 2-3 седмици по-късно намалихме на 92, защото никой вече не искаше имота. Той вика, звъни на тая жена. Тя пък си беше купила. Става. Дойдеха други хора, предложиха 89. Изтървахме жената на 99. Вече колкото повече сваляш, колкото по-ниски стават оферти, това си. Това, което ти казах, и става. Обаче, това ми се е случило веднъж. Обаче ми се случи. В смисъл, да предложа на човек такъв експеримент и той да се влюби в експеримента. Защото аз много ясно му казвам, пазарния анализ показва толкова пари. Това е експеримент,
И трябва, ако до 2-3 седмици няма резултат, ние трябва да излезем от експеримента. За да може пък да не престояваме прекалено дълго време на пазара. Защото изпуснем ли първоначалния момент, изпускаме всичко. И това е единствения път, в който се издъни. И сега всички купувачи, които гледат това видео, знам, че ме мразите, обаче продавачите ми плащат. Вие просто може да не влизате в интернет и да не звъните по моите обяви. Да звъните на брокер, който да ви доведе и да преговаря с мен и да ми щупи цената, съжалявам. Същото нещо го правя и за купувачите. Намирам най-добри сделки с тях по същия начин. Не, казвам го, защото един човек ми казва, ти си спекулант, това, аз му казвам, какво е спекулант, и той каза, че това е спекулация. А това всъщност за мен не е спекулация в този смисъл, в който аз правя спекулация, за да мога да се нахрана. Аз правя спекулация, за да мога да генерирам потенциални бъдещи клиенти и човек, който ме наема днес, да му свърши възможно най-добра работа. Тоест ти като отидеш в един ресторант и си поръчаш храна и сервитьора дойде да те пита, добре ли е температурата, в смисъл, има ли нужда да отоплим или да охладим малко повече, музиката шумна ли е. Обърнете внимание. Или примерно да. Това спекулация ли е? Не, това е просто някой си върши работа по безупречен начин. Добре. На каква цена все пак ще се задържи този имот в център и Възраждане, който на 80-90 би се продал днеска? На каква цена би се задържал дълго време? Повече от 2 месеца на пазара. И над 100 000. Толкова малка ли е границата? Защото това са 10-12%. 20 са. Да, аз от 90 го взимам. И като видиш 100 000, по-стряска погледа. Маркетинговата стратегия. Психологическата бариера, това е ли трицифрено? Да. Плаши повече. И той веднага почва сега, дам 100 000 евро и че отгоре и колко за ремонт. Аз по-добре да си купя в София мезонет. Да, Вие сега ще ми вземете 3%. Да, и комисионни такси, късмет на нотара, и ремонт, и завеждане, и майстори. И не ме занимавай. И става трудно. Има логика, да. И става трудно. Аз казвам какво казват клиентите, нали? Смисълто, това е. Имате ли поглед над ремонтите? Колко време се ремонтира един имот? Не колко време като цена. Колко излиза на квадратен метър ремонта? На квадратен метър не мога да ти кажа честно. Но мога да ти дам моя личен пример. Тук последни 2 имота за половин година. За работа, примерно един апартамент беше 68 квадрата. Тотал беше. В смисъл, виках фирми да изриват, да изхвърлят, да покупка, нали не съм занимавал с нищо, защото няма време с тези работи. И всичко ми излезе 35 000 лева, като има преди, че нали, заведох кухнята и банята. С майстора и с мебелите. Тоест, имаме подове на стилки, стени, осветление, кухня и баня. Да, нямаме контакти, всичко. На спални, нямаме обзавеждане на кухни. Не, на кухнята сложиш шкафове. На кухнята сложиш шкафове, фурна, шири, влизаш, може да ползваш кухнята. Да. Банята също там, мивка, нали, душ, какво трябва. Трябва само да си купиш трапезна маса, хол, обзавеждане, телевизори. А и сега той майстор, да кажем, нали, мой близък ми прави, да кажем, цена. Но за 40 да бъде. 40 000 лева. Да, за 68 квадрата. Това е много добре, за 350-400 евро на квадрат. Да. Сега правя една гарсонира, ще излезе около 20, може би. Пак там някъде. Да. Много добре. За наемите, колко динамичен е пазара? Какви имоти се търсят предимно за наем? Едностайни, двустайни апартаменти. Какво означава едностайен? Защото тук в София някой едностайен му казват еднопространствено всичко в една стая. Не. Гарсонерка. Гарсонерка съм. Да. Или двустаен много строителство, както е кухня, хол, трапезаря на едно и една спалня. Да. Това са най-бързо ликвидните и най-търсените найми. Ако е на пазарна цена един такъв имот, примерно, както казахте, 800 лева да речем, за център и Възраждане, за колко време би се отдал? За дни, буквално. Ние на центъра предния месец и по-предния имахме 3 имота, такива подобни, по 900, по 950 лева и заминаха буквално за седмица и половина някъде. 3 имота. Тоест пазара и за наемите, и за продажбите е изключително жив. Да. Имахме още един случай. За наемите наистина ми е странно, но... Вървят. Ако е хубаво направен, че хората искат да е чисто, да е ново, да видят найлона на матрака, да той да е първия. По-има уютно, да е действен имота, ползвано... както един се изразява. Да. Да не да няма амортизация по него. Да. Имотите, които са бабешки лукс за наем,
Клас. Вървят ли? Там е тегава работа. Вървят, обаче винаги има проблем с наемателите. Няма ги такива хора, които създават проблеми. И ще дам, аз ако съм един наемател и казвам на клиент така. И тук е така. Ако аз съм един наемател и вляза в една, сега да не обиждам апартамента, но лошо състояние апартамент, аз няма да го пазя. Нали, съвсем нормално е. Не, виж, ти ако уважаваш себе си, Да, ще търсиш вариант, в който да не живееш това нещо. или това е другия вариант. Сега някои хора са притиснати от възможности финансови и така нататък. Ма чакай, ти ми казваш тук, че има средна заплата в града 2000 лева грубо. Да. Тоест, ако едно домакинство са примерно една двойка и тази двойка примерно получава 3000 лева общо да получава заплата, а средния наем е 800 лева. На центъра говорим. За центъра. Да. Така е. Да. 3000, смисъл. Да, Ниските найми с гадно обзавеждане, съответно имаш нисък клас хора, които са Да, или пенсионери. Много стаи под найем му дадохме за по 200 лева, бяха поне 10 на брой. И се въртят през 2 месеца се сменят. Той взима за 200 лева стая и след 2 месеца изчезва. Някой дошъл да изкара шофьорски курсове, вече няма имот в града, пък е родом му там. Живеят по чужбините, прибират се, къде е шофьорска книжка, къде е някой сертификат. Това пак са бързо оборотни имоти. Или за отдаване и наемане. Да. Или за някой пенсионер, който пак искат семейството да е близко до тях. Има си хора за всеки имот. Верно е това нещо. Това е, просто няма такова нещо, като непродаден имот. Така е. Аз мисля, че направихме един добър обзор на града. Вие смятате ли, че аз пропускам нещо, което е важно да се отбележи? Не, мисля, че изговорихме всичко. Да. Преговорихме наемите, преговорихме районите, кои са причините хората да искат да идват, заплатите в града, как се движат, откъде идват купувачите. Аз мога да кажа, примерно, че съм забелязал тенденция в последните години. Доста клиенти избират да работят с агенция. Преди беше обратното. За купувачи говорим предимно. А каква е причина, според тя? Ами, според мен доста са лъгани. Сега има един клиент, от 4 месеца работим заедно, харесахме имот, но той ми каза тъй. Харесах имот над 200 000 евро. Има и преди, че в Русе над 200 000 евро сделките се броят на пръсти. Смисъл... Това ще е нещо къща. Не, 300 апартамент, голям, с 3 спални, с както и да е. Смисъл, много хубав имот, наистина. И каза, ходих, платих оценка, в деня преди, ще трябваше да правим днес предварителен, вечерта преди ми се обади продавач и ми каза, няма да стане сделка. Договорих цена, каза естествено, обаче докато си договорил цената, явно продавач е намерил друг клиент, който дал 5000 евро, може би, не знам, 1000 евро да дава повече. Да, тук може да предполагаме. Да. Естествено, като няма кой да му защити интереса, и той каза, писна ми човек, ти си моя човек от тук нататък, 4 месеца и стана работа. Да. И хората почнаха, плашат са, искам да ми съдействаш, само някой, примерно, да ми провериш. Има случаи така, примерно, от съседство, намира си имот, да ми провериш документи, ще си платя каквото трябва. Има и такива хора. Супер. Да. Това е много добре, че и дори в малките населени места услугата се разпознава. За всеки влак си има пътници, за всеки пътник влакове. В смисъл, далеч съм от мисълта, че 100% от хората трябва да ползват брокер. Естествено. Далеч съм от мисълта, че брокерите дават свръх уникална услуга, без която пазара не може да се движи. Има хора и хора, има брокери и брокери, има пазар и пазар. Малко звуча като Валери Божинов. Има сме клиенти, които са по-опитни от 50% от брокери, с които съм имал контакт в града. Така е. Да. Той знае всичко отдолу, откъде, какво се прави, как се вадят документи и така. Ами добре, запазвам си правото, ако се случва нещо интересно в града ви или ако вие сметате, че има причина да покажем нещо, което е интересно на аудиторията, пак да ви поканя. Добре. За сега благодаря. Ти си добре дошъл при нас. Също, понеже каза, че не си идвал. Не съм. Да. Никой не съм идвал. Там съм чувал само пословични легенди за комарите, че като кацан на оградата смисъл
кучерата го лаят. Че са по-големи от връбчета. Това няма да го Последните коментирам. години няма толкова, между другото. Вземат мерки. Не са толкова мутирали като Края преди. Радков има много хубав вид за един комар и едно теленце. ама- Да. Да, това няма да ви го разказвам сега. Благодаря, че в смисъл споделихте тази информация и пътувахте от Русе до тук. Лично за мен това е голям жест, за който искам да ви благодаря. Надявам се и зрителите да го оценят, че информацията, която достига до тях, тя не е просто да седнем да си разговорим, а на вас ви струва много повече време и усилия, освен нали, чисто в работен аспект. Така че още веднъж благодаря. И ние ти благодарим за поканата. Следващия път на наш терен. Да. Благодаря на Служи всички, печат които... обещано. Да, печат обещано. Аз ще да сложа печат край. Благодаря на всички, които останаха до края на видеото. Надявам се то да ви е било интересно и полезно и да видите, че и в другите градове има възможности, в които също да инвестирате с доста по-малко пари, като също може да получавате добър наем. Все пак София не е България. А към всички колеги, които са от другите градове, за които не сме правили видеа, чувствайте се добре дошли в студиото на подкаста на Различния брокер.